Коста, хора, аз съм Анастас и тук до мен е Румен. Коста, той е мой брат и той ще участва в нашия канал Гейминг Иван и Анастас. И да, днес аз тръгвам от Иван, защото той тренира футбол и има матч. А това, да, аз как така, брат ми. На лаптопа. Той тренира на лаптопа. И да, това не е... иска да направя един влог с брат ми, да научиш нещо повече от него, може да разкажеш за себе си. Ми, аз съм на 15 години. 14? Не, стига лъга. Добре, 14 години, там се Румен, идвам в България. Не, все пак, от Ямбул, да се уточним. От Ямбул. В момента живеем в Дойчланд, Германия да се каже, защото някои хора не разбират какво е Дойчланд. И да, сега се прибирам. Лаптопа ми е тук вътре. Моето. Любимо нещо. И като се прибера, топ цент ти правя клипче. Също аз имам канал, може би той ще го оставя долу. Да, канал ще му... ще е долу в описанието. Може да го абонирате. Направете го, няма да сгрешите. Ще видите много други клипчета, ако се абонирате, лайквайте клипчета ми. Много други давайте лайквайте и на... Иван и Анастас. Да, също аз съм вътре и лайквайте нашите клипове, отделно и моите. Така, ако искате още нещо да знаете за мен, просто ми пишете във Facebook страницата България Gaming. Да, там ще се засрещнем наново. Е, да, това беше нашия влог. Иска да представя брат ми, че ще участва в нашия канал. И абонирайте се, коментирайте, споделяйте и чао! Ха!